хора, създателите на ChatGPT отново гръмнаха. Вчера, след 10-месечни разработки, изкараха първия по рода си изкуствен интелект, който може да превърне думички в реално видео. Например, казвате на Сора в нейната платформа, където пишете 3 изречения като сценарий: искам мамути да тичат през ледници. И оттам тези мамути искам да се появят изведнъж на Айфеловата кула. Това цялото нещо в рамките на 1 минута се превръща в реално, супер реалистично видео, все едно е снимано от филмов снимачен екип. Брутално е. Тъй като България е една от много малкото страни, които нямат достъп все още поради някаква причина до системата, 143 страни имат достъп, а пък около 50 нямат, до вечера ще пробваме да излъжем системата. Ще влезем през VPN, за да можем да направим няколко клипа, които да ви покажем нагледно как се случват. Напишете в коментар какъв клип искате да създам, аз ще избера 3 от вас, чието сценарии ще приложа в действие и ще ви го покажа.